4. Който разбира пред Марто секс да се спира. Еротичен сладки дюнери се сбира. Дюнера на Майк Тайсън. Гърди Памел Андерсън. Сол искаш ли? Любов се казва, любов. Който се бъдне на урето ще бръкне. Вие само гледайте, няма проблеми. АБЦ само за вашето сърце. Брики тупи, лагер тупи. Така кичите бишоните и гърми. Сол за душата, мета за устата. Крем више леки между устата меки. Елена, сваля си ти Йена. Пак Елена, влиза гола в сена. Сервиската Джони къртите на пони. Прани как инструменти клещи, моля, закуска. Сервейшън, добрейшън. Аз тръгвам вече. Оригиналейшън. А БМВ-то? Помагайте на бендото момче да си вземе БМВ Z тройка. Вече няма. Лъбада за циците. Коя да бъде ватка? Фащай. Вече и няма глас, не остана вече глас. Ето София е ватка. Благодарим я, thank you. Thank you.